Добро утро, часът е 5:57. Аз си направих маска на косата и трябва да с него тази част. Днес е 29 юли и тръгвам за Холандия. Това ще бъде първият ми влог, който ще направя в TikTok. Сега съм си вкъщи, на село, България, но след няколко часа няма да съм и буквално ще ви показвам какво преживявам. Разбира се, няма да мога всичко, защото това са 10 минути, но ще е интересно. Здравейте, часът е 12:05. Тук чакаме с нашите приятели. Ще колко голяма банда с багажа. Good morning. Good morning. Good morning. Да, ще се включим пак. Ще го качваш ли? Да. Здравейте, приятели! Вече сме 9 км преди границата на България. Значително е огромна шега, както виждате. Ето тук, в този магазин, ще вземем нещо. Ще поседи малко да се почине, тъй като е много горещо и пътят не е много така приятен, освен ако нямате климатик. Здравейте, приятели! Намираме се почти към края на Унгария и си взехме някакво измислено кафе, което 100% не е много вкусно. Тук съм с моя приятел, дръпна се бе. Да, точно теб как снимам. Още малко ни остава, ще се починем малко. Пътя не мога да кажа, че беше прекрасен, меко ще кажа, че беше ужасен. И все още е. За мен вече не е. Много жега беше наистина. Сега е равномерно по-добре. Но да, ще се пробваме кафенцето как изглежда и ще ходим с търсим къде да мога да пушим. И ще се видим отново скоро. Бай-бай! Здравейте, приятели! Спряхме за почивка. Тук сме с Боби, автобуса. Там е бензиностанцията. Макдоналдс е там, буквата М, виждате го. Те сега ще спят. Имам някаква пъпка ми излезна, но това от няколко дни насам. Остават още по-малко 13 часа до дестинацията. Едва ли да бъдат 13 часа, може да бъдат и повече, защото не се знае, все пак това е път и той срок няма, не сме със самолет. Ти искаш да кажеш нещо? Да. Някакви впечатления, все пак си за първи път. Интересно ми е. Кое е точно ти интерес? Пътя, обичам. Пътя. Хареса ли ти кафето? Да? Не, и на мен не ми хареса кафето. Да, ще се включим от следващата държава и ако има нещо интересно, ще ви кажем отново. Здравейте от Чехия, в момента чакаме пицата. Взехме си да пием някакви напитки. И това се оказа бира. За втори път си даваме парите за глупости. Сега чакаме пица с салам. Буквално не знам как се оправихме на... Те ни говореха на чешки, аз само кимах с глава. Дадох 20 евро, върнаха ми почти 13 или 11 нещо. Не видях колко точно. Но тяхните цени са много по-скъпи. Подуха ми се краката адски много. Също и така. Дори имам разлята кола на краката. Ужасно. Здравейте, приятели! Сега се намираме в Германия. Товариме тук един багаж на едни хора. Остават ми буквално още по-малко 6 часа до Холандия. Ето го моя приятел. Тук поне вали дъжд, както виждате, небето е прекрасно. Аз успях да спя за всичките тия почти повече даже, не, почти 2 дена, ден и половина спах няколко часа. Чувствам се добре, отпочина, сега и той сигурно ще спи, не знам. Ще натоварим на хората багажа и ще тръгнем. Много ми се пика, между другото. Хубаво е да се върнеш в държава или да отидеш на място, където си бил и преди, защото познаваш доста неща и знаеш как са нещата. Пуснете си много да вземем абсолютно не знам защо, но ще ме хапе. Ще се включим пак само че от Холандия. Здравейте, приятели!
Официално вече сме в Холандия. Пристигнахме по принцип много по-раничко, но спахме. И след това вече пристигнахме към колко сме пристигнали? 10 нещо. Към 10 нещо сутринта, благополучно на дестинацията. Имахме малко така проблеми едно от друго с намирането на къщи, на стаи, правене на документи едно от друго. В момента сме излязли, поръчахме си пица, взехме там едни закуски. Тук сме, дето е, не знам какво е това, предполагаме пристанището е пълно с кораби. Там дори има една акула, която не мога да ви я покажа, но като направя втори влог, ще ви я покажа. Много хора ме гледат и не знам защо, не разбирам. Знам, че изглеждам зле, но едва ли да е заради това. Ако ви е интересно, може да ме последвате и да очаквате втори влог, защото ще бъде наистина много по-интересно. Чао!